През последните няколко дни имаше инциденти в Стара Загора с тротинетки. За съжаление, една част от хората, които ги управляват, не спазват ограниченията и правилата и създават предпоставки за пътно-транспортни произшествия. Другата причина за това, което ще ви кажа, е неспазването на един меморандум, който подписахме преди 4 години. Това е меморандум с фирма, която да предоставя тротинетки за споделено ползване. Затова едната новина е, че ще прекратим от днес този меморандум, защото ние искаме правилата да се спазват в община Стара Загора, да не се създават предпоставки за инциденти, да няма проблеми, да няма ударени деца, хора и така нататък. Но освен, че този меморандум ще бъде прекратен, ние внасяме и промени в наредбата, която определя начина, по който да се използват тези превозни средства. Мерките, които сме предприели по отношение на опазване на обществения ред при използването на превозни средства, в случая индивидуални електрически средства, ще бъдат максималните, които законът ни позволява. С господин Тодоров работихме по темата по негово разпореждане и може да видите на сайта на общината, вече е качен правилник за допълнение и изменение на наредба за максималните рестрикции, които можем да наложим на територията на община Стара Загора при използване на тротинетките. Принудени сме да приложим тази мярка, защото множество инциденти има, не всички са регистрирани. Мога да обявя, че и снощи има инцидент с индивидуална електрическа, с тротинетка, като човекът, който е паднал от тротинетката, е с опасност за живота в момента в болницата. Случаят, който имаме на пешеходната зона на Стара Загора с блъснато дете, работи се в момента от полицията за установяване на нарушителя и мога да ви уверя, след записите, които сме предоставили, че лицето е видимо, записите са добри и полицията е впрегнала целият ресурс за установяване самоличността на лицето, което блъска детето. Също се надявам, че този случай ще приключи с нарушение. Като забележете, това нарушение се случва на самата пешеходна зона, извън велоалеята, където е абсолютно забранено да се управляват тротинетки. Не само това, ами и след като го блъска, бяга от местопроизшествието и продължава да си кара отново по пешеходната зона, което е абсолютна арогантност. Затова се принуждаваме да се разделим и с поделените тротинетки, защото много рядко се ползват по предназначение. Знаете, че основната им цел е екологично, безопасно придвижване на територията на Стара Загора.